Ефективни домашни рецепти срещу болки в гърлото. Омръзна ли ви да приемате лекарства при всяко леко неразположение? Болките в гърлото си остават едни от най-неприятните симптоми. Има и друг начин за лечение и се нарича народна медицина, безвредна, достъпна, приятна и използва натурални продукти. Наред с медикаментозните средства съществуват редица народни лекове, известни на човечеството още от древността, за някои от които се твърди, че са посилни дори и от лекарствата. Ето някои от тях. Мед. Медът, добавен към чай или самостоятелно, е един от най-разпространените домашни лекове при болно гърло. Освен това, той е изключително ефикасен за успокояване на нощна кашлица, както и за лечение на рани. Медът е най-достъпното средство с доказан ефект срещу възпалението на гърлото и болката и затова при болни деца може изцяло да замени захарта. Мента. Доказано е, че в ментата се съдържат противовъзпалителни, антибактериални и антивирусни съставки. Ментолът в нея подпомага отстраняването на натрупаните секрети и облегчава гърлото и дишането. Лайка. Лайката има противовъзпалителни, антиоксидантни и кръвоспиращи свойства и неслучайно е една от най-старите билки, познати на човечеството. Чаят с лайка или инхалацията с лайка успокояват не само болното гърло, но и останалите симптоми на настинка. Освен това се смята, че укрепва имунната система. А вие харесвате ли чай от лайка? Градински чай. Изключително ефикасна е и гъргарата само с градински чай. Накъсайте наситно няколко пресни листа и ги залейте с половин литър вряла вода. Оставете да киснат 10 минути и прецедете. Трябва да се прави гъргара винаги, щом усетите болки в гърлото. Болката изчезва почти веднага, особено ако се използват пресни листа. Лавандула. Със силните си болкоуспокояващи и противовъзпалителни качества лавандулата нежно успокоява болното гърло. Запарете 20 грама лавандулов цвят в 1 литър вряла вода за около 10 минути. Прецедете и пийте по 3 чаши на ден. Сода за хляб. Друг лек срещу възпаленото гърло, макар и не толкова известен както подсолената вода, са гъргарите с сода за хляб. Към чаша топла вода добавете 1/4 чайна лъжичка сода за хляб и 1/8 чайна лъжичка сол. Освен че успокоява гърлото, тази комбинация възпрепятства растежа на гъбички. Лимонова вода. Топла лимонова вода. Едно от най-ефикасните домашни средства срещу болки в гърлото е 1 чаша топла вода, в която са добавени сока от половин лимон и чайна лъжичка мед. Флавоноидите на лимона с техните оксидантни свойства действат благоприятно срещу възпалението. Медът също има противовъзпалителен, а освен това и антибактериален ефект. Ебълков оцет. Освен че съдържа много витамини, натуралният оцет от ябълки е отличен дезинфектант, действа антибактериално и стимулира естествената имунна защита. Във водна чаша с хладка вода разтворете 1 чайна лъжичка ябълков оцет и с тази течност правете гъргара 2 или 3 пъти дневно. Лечебен чай при болно гърло. Нужни са ви 1 чайна лъжичка настърган джинджифил, 2 натрошени карамфилчета, 2 супени лъжици настъргана лимонова кора, половин чаша вода. Смесете съставките в тенджера и оставете да ври 15 минути. Изсипете 3 супени лъжици от сместа в чаша топла вода. Добавете сока на 1 лимон и лъжица мед. Пийте от него по този начин 3 пъти през деня. Домашни сиропи срещу болно гърло. Сироп от индрише, 7 листа от индрише, 7 бомбони лукчета и 7 лукума се варят в половин литър вода. Приема се по 1 или 2 чайни лъжички по 3 или 4 пъти дневно. Сироп от лук. Освен антиоксидантни свойства, които подсилват имунната система, лукът притежава и антибактериално действие. За да си направите сироп, нарежете 6 глави лук, смесете ги с половин чайна чаша мед и ги оставете на водна баня в продължение на 2 часа. След това прецедете сиропа през мърля.
Приема се по 1 или 2 чайни лъжички 3 пъти дневно. Сироп от зърната на карамфил. Тази подправка успява бързо да намали болката в гърлото. Приготвянето на сиропа е много лесно. Поставете 6 от зърната на карамфил в 250 грама мед и ги оставете така за една нощ. На другия ден само махнете зърната и сиропът е готов за консумация. Приема се по 1 или 2 чайни лъжички 3 пъти дневно. Домашен сироп против кашлица. Ако болното гърло е придружено с кашлица, тогава можем сами да си направим домашен сироп против кашлица. За целта смесваме 2 супени лъжици боров мед, 1 супена лъжица ракия и 1 супена лъжица лимонов сок. Сместа се дава на детето по 1 чайна лъжичка на всеки час. Споделете с нас в коментарите, ако и вие знаете домашни средства срещу болки в гърлото. Ако сте намерили този видеоклип за полезен, може да се абонирате за канала Моето здраве. Това е напълно безплатно.